Cheio de estrela. Lê. Na rabu. Здравейте, твичери, тук що пристигнахме на топ спот. Сега се надявам след малко да се дигне мъглата и да успеем да хванем някакви риби. Тук сме за да търсим гигантски щуки. Надявам се да хванем нещо. При риболовна щука капото е възможно почти всеки път. Това е хищник, който се храни рядко. Един-два пъти дневно или може би ако се наяде, въобще след това 3-4 дни го няма. Някой път са много апатични самите риби, друг път се сцепват от калване, но това са много редки случаи. Надяваме се днес да е един от тези дни и гигантите да са излезнали в мъглата да търсят плячка и там ние да ги ударим. Ако харесвате този вид риболов и на такива диви места, не забравяйте да счупите subscribe бутона и да се абонирате за канала, като цъкнете камбанката да получавате всички известия, така няма да пропуснете нито едно видео. Сега се пускаме в ловенето на забатите хищници. Подготвили сме се с метални поводи, защото не искаме да рискуваме. Водата би трябвало да е мътна, вчера е валяло, така че може да си позволим да сложим метален повод поне до към 10 часа, докато слънцето ни излезе отгоре. Тогава, ако рибите станат пасивни, махаме металния повод, остава само флуорокарбоновия. Връзката е тази, може да видите. От тук просто махам метала, когато си поискам, и след това си слагам примамката директно на флуорокарбоновия повод, а не превързвам всеки път, смисъл не превързвам плетеното първо за това, после да си вързвам флуорокарбона, всичко е на бърза връзка, така че е бързо, лесно и удобно да може да се сменява. Айде, атакуваме! Има живот на крава, брат! Става неприятно. Авелин, брат, само като видя това, какво става. За какво става на въпрос? И реши да остане в колата още преди да е влязъл. Авелин, а то е така мъгла, че не виждаш 2 метра пред тебе, бе, братле. Опа. Това са сериозни стрели. Казаха, че имало инциденти тук, защото имало падки. А те тия с джиповете да са лоджили. Те нямат никаква видимост тук към нас, човек. Никакви пътпадъци в папурите. То огромна тук. А? То грамна до нас, човек. А, чух, мятерена въдица. Та е добра, брато. Вали телефония. О, хубаво е. Как си се хванала, бе? О, с водорасло. Пайки. Та от яшник. О, бепче. Твъст пайк. Тука са и са активни изолите. Не. Те си отиде без снимка.
мъглата се развидели, така поне даваме шанс на ловджиите да ни видят, защото преди малко чухме брутален изстрел точно до нас. Са поне могат да ни видят. Не знам дали стрелят по патиците или по пътпъдъците. Стефан каза, че патиците са забранени, ама този изстрел си беше в папурите според мен. Поне просветна, то някакъв вятър я издуха мъглата, обаче стана призрачно штукарско. На водоема няма никой и е... Кога? Кое? Къде бе? Да не е изяла някоя патица. Нищо не чух аз. Нали бобота нещо. Там и шляпа, викаш, къде трябваше да влезем първо? Тая бейби. Тая бейби обаче как ме треса, датко. Направо ми спре тока. Тука са, брат, ще ги убиваме. Ще ги порим. Това стачка. Връщаме рибката обратно и продължаваме. И голяма ли беше? Е, сега изигра една, активни са. Няма се занимаваме повече с дребно, че пускаме я и продължаваме следващата. Благодаря за лайкчетата, наистина ми донесаха успех. Аз даже не я и оцелих. Това беше брутален скок в мъглата, брат. И то на хубава риба. Куват в това, на повърхността. Същия принцип на Walker. Пак така, два пъти му правиш така, тък-тък-тък-тък, три пъти извърха, приемам бързи, къси или бавни плокани, тък-тък-тък-тък-тък, и спираш. Тък-тък-тък-тък-тък, и спираш. А, е така. И си фащаш някакъв ритъм. Тая мъгла изобщо не се вижда къде се стъпва, брат. Току-що аз изпуснах риба и сега и Стефан изпусна риба. Е, тук са набарали сме ги. В мъглата направо става лудница. Какво ти удари, бе? Кранкче. Буквално през една минута ни бяха ударите. Но и двамата ги си изтървахме рибите. Аз такъв задържа се едно, все едно бяха водорасли, братле, и после натрес. Ама я чух, че го пускат, не го хапат. Защото е тука брутално, е тука мезе. Е, те ако са малки, пак се закачат. Просто го направо го изстреля, скочи с него, ма не го оцели. Не го видя в мъглата. Го пусна само. Другите две штуки, дед ги фанах, бега отвънка. Ей, майко мила, това го фанах. Леле, в краката ми, хора, в краката ми. Буквално в краката ми е тук. Видели? Ева тя камерата, докато се включи. Право, момче. Браво, леко, че чупиш туешката. Наведя, аз ти я геп. Ама не, така я насочваш като ракета да ми изстреляш към мен. Ето за вратлето. Ох! Пак отвънка. Пак отвънка, брат. Ето, зад врата. Браво, е! Е, манига! Чакай, аз ще клифа на... Три поредни удара имахме. Изтървани риби и най-накрая Стефан записа тая хубавата. Еба ти захвата имаш. Ще ни застрелят. Та е хубава. Батко на дедфолта, то е редхед. Уха. Дали е добра, бе, брат? 3 кила. 4. Не, та е хубава. Та е хубава риба, брат. Та е хубава риба. Добра
Добра е, добра. Та е най-добрата до момента и е взела устава. Значи, излагаме се. Се, сложиш си дедфолчето, виж как си го взимат. Ху. О, батко. Глей. Само главата му стои. Да. Снимай. Оха. Бабачко. Взе брутища, харабийската. Аз ще тракни тук. Мъглата се разкара, беше много призрачно сутринта, чуваха се някакви гърмежи. Са първоначално рибите удряха странично. И се забиваха извън това, след като сложих дедфолта, удари злобно и направо. Не, от тук не може сами. Е, от там не знам дали има някакво коридорче. А, е, от тук. А, е, от тук е коридора, бе. Виж, че е замаскиран, братле. Има си стъпки. Явно е нов. И са си го скрили. Виж, че е замаскиран, братле. Ето. Виж ли, има си стъпки. Има си стъпки, ама са го замаскирали. А? Да, е тук. Айдано. Ох, аз се цъкнах. Та е хубава риба, брат. Е, това е нещо, което не сме хващали до сега, братчето. Не сме я да мръдно. Я. О, да. О. И телефона ми звъни 100% оня. Ники, не тая най-добрата. Ле. Бат, видели? Снимаш ли? Ау! Чай да не скъса този зруд. Е, тази вече е хубава риба, да? Ела. О! Да, щом не мога да задържа страха. Чай да не го изплюе, брате. Не. На ръба. Оха! Ву! Е, това е рибата, момче. Е, това е рибата, за която сме дошли. О, падам. Заклещих се. Джендърския. О, джендър е. Ти си мой джендър. Е, това вече. Тройка, брат. Само, много изкъв, само как е завика. Май мина хепи ауър и аз само гледам някаква огромна вълна, човек се. Ама изчаках. Е, за тая риба сме тук. Батко, тежи ми на ръката. Е, това е хубава риба, брат. Е, това осмисли излета. Yes, бе. Глед, каква паз, бе, човек. Хора, докато... It's a giant! Докато аз снимах моята на Стефан му отдали. Чакай, пуска моята е закачена. Е, Саш. О, красиво. Чакай, че е леко хванете. О, вече. Докато снимах и голямата хванах, може да е една. Браво, момче. Удница. Жегата направо ги изпуках. То не е жега, че съм със зимна шапка.
Ако това видео ви харесва, не забравяйте да счупите subscribe бутона. Ако искате да подкрепите канала, може да си вземете от зимните шапки. Тая е красивка. Браво бе, момче. А ти какво видява, че подгони с първото мята на тезе? Видяха къде скочи и фърли зад това. Това беше добър релиз. Далечен. Ама го имам го на камера. Точно докато правих снимки, превключвам на видео и Стефан я заби. Беше уникално. Много красиво. О, гледай, там нещо се обърка. Къде? Или е там пред него, или той цъпна. Това беше много силна риба. Много силна, човек. Много тезгана. Аз видях, аз помисля, че е същата. Много силна. В смисъл, нищо общо като ни е такова. Да. О, Big Mamas. Много хубава риба. Още има пауър звера. Толкова. Скръц. Това като дойде пак, ще е още по-голяма. Аре, како. Съживявай се. И тя ще се тръгне самичка. Готова. Позмъчихме с малко снимки, ама тръгва. Ай, тръгна си като бич. Крокодил. Не изяждайте мечтите си, хора. О, тук и тия малко се врат на път. Както пуснахме голямата с първото мятане, хора, удари още една. Пак на джендерския цвят. Тръгна як рън, заби се във водораслите и еса извадих. Да видим от спортните. О, хубава е, хубава. Спортна, спортна. Тая е като твоята. Ага. Да, ама там скочи нещо гигантско. Брутално е детво, то джендерският цвят ги изпуква. Аре, обратно. Ето тук ходенето е доста опасно. Защото буквално, виж ли докъде половината съм вкал. Има някакви дупки, които тук затъвам още доста по-надолу. Целта ми е стигна до нова островче е там. Когато сме с Стефан, винаги ги убиваме и хващаме някакви супер големи риби или много бройки. Ако това видео ви е харесало, искате да подкрепите канала, счупете subscribe бутона, е този бутон долу, до него има една камбанка, натиснете я така, че да получавате абсолютно всички известия. Хайде и до следващия път. Пишете долу в коментарите за какво да отидем за следващия път. Пак за щуки, пак да търсим динозаври или да отидем за костури. Хайде, сега ни предстои дълъг път из етея водорасли. Хванахме риби на клатушки, на въртележки, но най-резултат на примамка ни беше ето тази Jackson Deadfold и на мене и на Стефан. Имахме и доста изтървани удари, имах и един удар на слайдър, но определено другите риби бяха закачени външно, докато този воблер си го взимаха в гърлото. Имах и на малкия, който е 60 мм, това беше интересното, че и на малкото воблерче удари една и тръгне с аванс, но се откачи. Не знам дали беше гигантски костур или щука, но беше много интересно. Само изсвири аванса, тръгна настрани и се откачи. То общо взето е това. Аз ползвах титаниев повод, Стефан ползваше метален. Разлика почти няма, иначе умъртвява доста те финни примамки, но пак имат супер интензивна игра и въпреки че са скупени наполовина, пак работят доста добре.
Thank you.